е голяма. Е, най-после дойде този ден. Този ден, в който всички ние толкова много се радваме. И за него цял живот мечтаем. Жени се! Жени се, моето момче! Жени се, нашето дете! Няма нищо по-хубаво от това син младоженец да видиш и на внуци да се нарадваш. Айде всички да станем на крака и с бурни аплодисменти да посрещнем най-красивите младоженци и да се радваме на сватбата на века! И нека всички да станем на крака Pasa.
за вашите оркестри. Женеща си летната, женеща си мата майка, яша фамилия. И си машо живори, ами ромни домачица. Рак, цан, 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 яша лука, яша, яша, яша лука, смотри. Хайде лука, шампионе! Ходи ги лини в война. Яша лелия манекена. Абере, пролеге! Хай! Машалла, машалла. Оригинална музика на подаръци, поздрави за Илишко и за Дудухка и за цялото семейство. Яша Миличо! Яша те принцеса, яша те принцеса, си ма прав! Яша, яша! Яша, яша! Ама нига стаке! 10 точки, татко Иличо! Яша! Яша Иличо, яша Дудухте! Идемо, Лукас! Я! Яша Бичаков! Продължаваме с още мъзика на Матанец и поздраве директно за най-щастливия Чичо, за Елиан Манекена и за Христина. Те поздравя новото семейство и цялата си фамилия. Еве! Юрлата баса! Тали и Кирова на баса! Бити Романа на Гейси! Идемо!
двете шампиона! Шамелиона! И така, дами и господа, искам да ви представя с бърни аплодисменти, поздравете моите колеги, моите приятели, камарадерите, оркестър на България Европа, Василията на хитовете, скласата на кичеците, марката на България Европа, оркестър Карандила! Целани банда? А?
čavo i si ma šuži bori i si ma zlato čaja a mirovni domačica i si ma kudumo čavo i si ma šuži bori a mirovni domačica dunka, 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 dunka. Ajde jaša, jaša, ovo paša.
Слушай го, майко. Едно голямо злато коле от свекървата за най-красивата булка и заработка в Италия, Милано. 24 карата. Булката украсява колето, не колето булката. От свекървата още подаръци за булката, едни уникални обици. Нарча Зорки е казал, че здраве и до дотка. Та на чудо лаки ден с майки, не помня. Да, подава, драмичка. Яша, Мазорки. Една гривна се подарява. Две гривни. Две гривни. Че ма ни кери гати там. Дадеш шо? Една златна фиба. То красим. Косата на булката. Не, че не е красива. Яша, ма Димитринки. То в заложната няма толкова. Хубо! Как е баба Няна подари за нас? И баба Зорка подари за леп на чусенджири и бороликите от живо здраво. Е, бай зелингите ти ма! Той жива здрава, ма къса е бутна живензин и бороли бутна шуминами, ти тъпяни нами ги бирзнаци. А, къде е лек или чувство, лавер отдан чувство. Джири Боролеки. Я шама баба Инке. Дерта бама и залаки. Ама на ревизи на понете, ревизи му шумелене. Ами то ми то е на злато, я поне ек бастиско да дела и баба Еминка, че ми ги поне бороле конто то е ла. Целувки, ай с окей, мани. Те на че ми да мани, ами еку скоро меса на бързо. Я шамо баба Зорке. Илиан Марикене и Христина подаряват един уникален пръстен изработка в Индия, Мумбай. Айки ден, ви си здрав, текла Чангур Сиви Чалди. И Бубати Обошкус. Текла, че гривничка е Боролеки. И Бороличи ба здрава, шил си ти казал. Бог е си. И Яйрия Тюдинко с печона Мусалу. Холандията кекла чангурси са лачи сари борори. Умиша си и Мариана, тек пияни, извинявам се. Един пръстен. Омиткос е гривничка, му приятел се още го здраво. Малек начо ме дела бороля. Айки, деде, ревизите, состе се, ай! Пада си. Чеко, мое брат Яни, един уникален пръстен изработка в Холивуд.
24 карата. Хайде, циловкияни! Таван, ма? Йок, ма? Таван? Малко по-легичко, колеги, да чувам. Това от кого е само, искам да знам. От дядо Данчо. От дядо Митко, мимо. Тенки дянова. От дядо Митко и баба Мария. Един уриканен пръстен за младоженица. Отдаден здрава. Благодаря Бога. Джокер, малко отзад, ако бе. Да са живи и здрави дядо Митко и баба Мария. Това от кого е? От Мария, много специално. От красивата Мария. Една гривничка. Славчана Мария, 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 мамо. Една уникална гривничка за младоженица. За зетя. Това с майки със себе сте. Целувки. Да сте живи, здрави, много благословени. И ви пожелавам до година по това в същото време да ви се родят две близначета. И то мъжки. Едното да се казва Иличо, другото да се казва Данчо. Чао, има съдя, ревизин детима. Viva! Viva! Viva!
Пашата да му! За шефката, шефката, баба Зонка! За шефката, шефката! За шефката! 20 точки от баба Зонка! За най-красивите зеното си весло, я ще шутка! Ино! Шот, шот, шот! Се по-бразили, Джо! И се най-красивите, се най-модерните, се новото семейство! Соло барабани! Соло барабани! А ние продължаваме се нещо си ми е тесно! За Миджо! За неговия живот, за неговия бързок, за неговия детечица! И за неговата кръжка! Айде, Миджо! Транзакция! Газ! Яша, come on, come on! И семейство си не чичо! За Санакис, Яша Сан! Come on, let's go! Шоу! Шоу, шоу, шоу! Thank you.
шалтарските женески.
държа. Яшо! Айде, Лукас, Яшо, ти медина! Мили приятели и мили играчи на Дансинг, искам да ви запознаем с най-новия кючек Али Джиджи, Али Бобо. Сукане подаръци, поздрави за най-щастливите татко и майка, за Иличо и за Дудутка, за Сладко и за неговата кралица. Хела Карал, Сладко! Али Чичи, Али Попо, Али Чичи, Али Попо. От една коза, господина до Слави, цялата фамилия! Идмо! Али Чичи, Али Попо! Али Чичи, Али Попо! Али Чичи, Али Попо! Се иска тя живието! Е, проле! За фирма Тигани, не пак, за фирма Тавани! Серия манекена! Кралички, много специално директно от името на най-щастливия татко. За най-щастливия татко много специални поздрави за неговите три кралички, за най-красивата булка, за Димитина, за тяхната дъщеричка, за Еми, също така и за най-точната и за най-сочната майка, за Дудка. Айде, кралици! Thank you.
трите кралички. Взей ми и зелен красивата вулка за Димитрина и за мама Дудутка. Яша ме Лукас. Балачите са едни жълтаски, деревенски. Дъщерички, брат ми, да са живи и здрави, искам да поздравя твоите дъщерички, твоята жена, тъби и цялата ти фамилия. Най-вече поздрави за малката Мариса. Непамоско вило! Десет точки от двама пута за Мариса! Se ne mi chiede che niente c'è anche che sa la colapo bro. Piacemi. Se morti è Cristo. Piacera se raga. Se che la lice che ne andati. Piace l'incio. Piace amico Rossi. Piacemo con Lucas. Anima di sacchi. Show me shape.